Здравейте, приятели! Вие отново сте с канала ми Лора Николова Уинкс и в това видео ще ви покажа разликите между куклите Monster High и куклите Moxy Girls. И така, нека да започваме. Ето аз съм взела Клаудин от Monster High, единствената ми кукла Moxy Girls. Както знаете, съм правила ревю, не им ги знам имената. Но няма значение, доста е рошава, не обръщайте внимание на косата. Вие знаете, че е рошава от клипа, от ревюто и така. Както знаете, съм правила клип на разликата между куклите Monster High Wings и сега за Moxy Girls куклите. И така, нека да започваме. И да знаете разликите в ушите, да не ги броим, защото това все пак е вълк. Все пак затова так са и така ушите, защото е вълк, да знаете. И така, нека да започваме в разликите в косите. Ето косата на куклата Moxy Girls. Те са си обикновени коси. Еднакви са, просто цветовете им са различни. Това не се брои за разлика. В лицата им по-добре, аз забравих в лицата им. Трябваше всъщност. Ето ги лицата им. Това е... Чакайте да хвана добре, за да се види, че нещо не се вижда лицето на тази кукла. Ето така, ето вижте пластмасове напипане. Очите са и по-големи. Така по-широки. На тази кукла са по-тесни. Ето, очите са и по-теснички малко и зениците също. На тази са и по-широки зениците и очите и са по-големи. И това е разликата в очите им. Ето го гримът им. Този е блестящ и е сребърен. На тази кукла няма грим. Според мен няма грим. За жалост, това пък са и мустите. Ето на тази е златно и напипане. Златно напипане също е така блестящо. И има зъби, но това не се брои за разлика зъбите, защото това са кукли Monster High, чудовища все пак. И ето, тук червилото е така. А на тази и е пластмасово напипане. И така. Гушите им са, тази е по-дебела гушата, а на тази е по-тънка. Ето такава е. И така, в разликите в телата. Ей това тяло, виждате ли, че е по-дебело? Ей това тяло е по-дебело от това. Това е клещаво. И така, ръцете им на кукла Monster High се свиват така в китката и в... лакътя, ето така могат да се свият. Просто сега е малко... Да, ето свиси в лакътя. Щях да кажа, че малко сега се е схванало и не може, но се сви в лакътя. Ето така. А на тази кукла, чакайте малко да оправя тази. На тази кукла пък и твърда гума е ръката и не може да се свива. Така трудно се свива. И не може, не са еластични като ръцете на куклите Уинкс, гумени и еластични, а са по-така твърди и не знам. Ето ги на краката им, но тази се свиват в коленете и на кукла Уинкс се свиват в коленете. На Moxy Girls кукла, нищо, не се свиват, си е така куклата. И така. А в краката им. Сега ще махна обувките, да видите. И така, ето, на тази е закачалка. Това изобщо не е стъпало, е закачалка. На тази си обикновено кукленско стъпало. И е много по-готино, обикновено си е. Но обувката и тук се скъса, това няма значение. Сега ще им ги сложа. И готово сложих ги. Забравих да ви кажа разликата в ушите им. Да, както ви казах, не обръщайте внимание, че това не се брои за разлика, че ушите са на тази са тука, тази тука. Има кукли Monster High, които ушите са им нормално. Защото тази е вълк и затова в смисъл как са напипане разликата, ще ви намериме. Тези са гумени, на всички кукли Monster High са гумени, дори и да са тука. Гумени са си, като главата им. На тази кукла е пластмасова глава и също и това е пластмасово и... ушите. Тази имаше обици, но аз си ги загубих едната обица. Тази пък беше без обици, но това не се брои за разлика. И така.
Открих ли всички разлики? Само височината не съм. Трябва височината да намеря. Чакайте сега да ги вдигна. И да ви кажа, че аз на тази горната част на поставката и падна за телевизора, за шкаф и не мога да я взема. И затова... Пък и тя и без това се беше счупила, като се опитвах да я... сложа, да ги закрепа двете части. Едната падна за телевизора. Тогава и не можах да я намеря. И си беше счупен и без това. Няма значение, то е височината им. Няма поставка, жалко, на тази се счупи, както им ви казах. Падна за телевизора едната част. И ето, тази кукла, Moxie Girls, е малко по-ниска е от тази кукла. Монстър Хай. Просто за коса, ако виждате, че са с еднаква височина, то е защото тази косата е малко нагоре, иначе е по-ниска. Тази е по-висока. Единично Монстър Хай кукли повече ме кефят, защото са с по-готино тяло, по-тънко, по-са високи. Тази е малко по-дебеличка и по-ниска. И това не ми харесва много. И така. Мисля, че съм открила всички разлики. И това беше от мен. Гледайте другите ми клипове, коментирайте и се абонирайте. Чао, чао!